Атанас Катов, агроном по професия, експериментатор и авантюрист по душа, е роден преди 37 години в Сливен. До преди 4 години той не се занимава с никакъв спорт, а в момента алпинизмът е негова страст. Сега се опитва всяка свободна минута да посвети на планината и най-вече на върховете, които са много специално място за него. Всичко започва през 2010 година, когато Атанас преминава най-дългото пешеходно трасе от връх Ком до нос Емине. Тогава твърдо решава, че иска да се занимава с спортове, свързани с планината. Експериментаторският дух на Атанас се проявява и по отношение на храненето му. От 4 години той е на вегански режим на хранене, а през предишните 6 години вече е бил вегетарианец. И така Атанас решава да съчетае двете си страсти – алпинизма и веганството. През 2013 и 2014 година той успява за по-малко от 24 месеца да се изкачи на планинските първенци на Африка, Европа, Южна Америка, Азия, Австралия и Океания и Антарктида. Заложих изкачване на 7-те континентални първенци, като да тествам веганството, като смятах, че ще ми трябва поне 7-8 години да ги изкача. За 2 години успях да изкача 6 континентални първенци, които и Еверест. Успехът му е безпрецедентен не само в българската спортна и алпийска история, а и в световен мащаб, тъй като няма веган с подобно постижение. След завръщането си от Еверест, Атанас пише книга «Богинята майка на Вселената», а по-късно реализира и филм «Експериментът с Катов». На 1 октомври 2015 година с покоряването на връх Манасло стартира най-новия му проект. Изкачване на 14-те 8000-ника на планетата или 14-те най-високи върха на нашата планета без консумация на храна от животински происход, така наречената хималайска корона. Остават ми 12 върха, като до сега в световен мащаб има 34 човека, които за 30 години са изкачили тези 14 върха, като най-бързото качване е за 8 години. От човек с нормално мини на хранене и сериозна алпийска подготовка, трябва да кажа, че това е свързано с много сериозно финансиране. Защото колкото и да си подготвен, трябва, за да заминеш на тези експедиции, е нужна много сериозна финансова подкрепа. А в България е малко трудно да се намират спонсори. И затова, нали, мога да отправя един апел, че търся хора, които да ме подкрепят в тая моя мисия. Сега Атанас се е устремил към следващия си връх от 12-те, които му остават в рамките на амбициозния му проект. Как протича подготовката му няколко дни след завръщането му от Алпите и броени часове преди лагера му в Катманду, ще разберем от самия него сега на кафе. Точно така, репортера Мирени е в Сливен, където се намира и живее Атанас Скатов, където част от подготовката му за катеренето на поредния висок връх тече. Рени, здравей! Къде точно сте и къде е Атанас? Само те виждам. Здравей, Гала! Всъщност ние с Атанас сме малко над Сливен, точно до телевизионната кула, където той тренира много често. А от тук се разкрива и невероятна гледка към града. Не знам дали ще успеете да го видите, защото е леко мъгливо, но все пак ще се опитаме да ви го покажем. Наистина е много красиво. Красиво е наистина. Наистина е красиво. Да започваме направо с Наско, защото искам много неща да ни разкаже Рени. Всъщност завърнала се съвсем скоро от лагер в Алпите, където е текла част от подготовката му за това, което предстои. Наско, какво прави в този лагер? Как тренира? Здравейте и от мен. Вчера се завърнах от Алпите, където проведох тренировъчен лагер. Основните занимания бяха каране на ски, трекинг и отчасти и откатерване, където температурите бяха, както са в момента в България, много под нулата, минус 18, минус 20 градуса. Ужас, господи, сигурно виждаш прекрасни картини, обаче само като си представя Наско, той е студ, той е целият ужас. Мъчно ми става за теб, но няма защо, защото ти си много щастлив от това, което правиш. Има ли с теб треньор, някой, който де да знам как тече подготовката ти, който те съветва какво е добре, какво не, въпреки че ти правиш нещо, което не знам кой ще те съветва за тези неща, които ти правиш. По-скоро ти май трябва да съветваш. Ами нямам. Откакто съм започнал да се занимавам от 2012 година, нямам треньор,
Нямам водач, нямам учител. Абсолютно за всичко решавам сам, не само за тренировките, а и за организация на всички експедиции. На абсолютно всичко се грижа сам. И както и за финансирането. Защото, както знаете, те мои занимания и предизвикателства, моята мисия е свързана и с финансиране. Да, доста скъпо. В момента виждаме кадри как тренираш. Разкажи ни как протича една твоя тренировка, когато си тук в Сливен. Една моя тренировка винаги протича с изключително много любов сред природата. Това е едно невероятно място. Може да видите тук зад нас е връх Кутелка, моето любимо място. По принцип нямам график, нямам схема на трениране. Всеки ден решавам, в зависимост от моето състояние, как се чувствам и какво съм правил предния ден, какво е времето навън. Основно се занимавам с колоездене, както шосейно, така и планинско колоездене, бягане по асфалт, бягане в планината. Основното занимание е преходи. Преходи с тежка раница, също и с лека раница, различни километри, различни денивелации, различна натовареност. Тук над Сливен имаме невероятни възможности за целогодишно трениране в планината, както се убедихте и вие. Има и много възможности за катерене, също занимаваме с катерене, в повечето случаи самичък. Сега, зрителите продължават да гледат кадри от твоята тренировка вчера. Аз наживо видях тази раница до нас. Ти как я напълни с едни огромни туби с вода и се катери с нея, което е достойно за възхищение, признавам. Можем ли да видим сега какво има в раницата и да ни разкажеш какво по принцип трябва да има в нея, когато си на експедиция? Да, по принцип на тренировки, естествено, че пълна е с вода, не е пълна с екипировка, но е много важно да се правят тренировки с тежка раница, защото на експедиции раницата може да достигне и 30 кг и да можеш да носиш спокойно. Но много по-важно е да кажа, че аз съм 64 кг и носа, така да се каже, 50% от собственото си тегло. Боже, нека да отворим и да видим какво има в нея. Разказвай ни кое за какво се използва. Основните неща, то е една експедиционна раница, най-долу е палатката. Това тук е палатката, това е пикел, това е сечиво за катерене, това е шалте, тук имаме лопата. Когато пристигнеш в лагера и трябва да се направиш място за палатката и всичко е в сняг, трябва да се направиш място. Също така след това лопатата се ползва за нариване на сняг, за да се топи вода в чували. Тук ви показвам един билак сак, което е хубаво също, защото в планината много бързо се променят метеорологичните условия. Това наподобява спален чувал, но е много тънко и можеш да влезеш при евентуална буря, бързо се отваря и може да влезеш вътре. Билак сак. Само искам да кажа, че основната ми екипировка се намира в Катманду. След Манасу съм я оставил в Катманду. И нали, големите ръкавици, най-големите, които са за атака към върха, ги няма. Това са работни ръкавици по време на носенето между лагерите. Боже, наско. Това са лапи. Чакай сега малко, каза, че отдолу видяхме палатката. Малко. Каза при бури, че имаш този изпален чувал, който бързо се разгъва. Няма ли вероятност тая палатка при бури да се скъса? И какво правиш тогава? Има, разбира се, че има. Но по принцип, когато си вътре в палатката, няма такава вероятност. По-голяма вероятност има да те изуха, не да се скъса. Оле-ле, боже мой. Така продължаваме с катерачен инвентар. Това е седалка за катерене. А тук има самохват, с който се изтегляш, осмица, да, различни карабинери, които ти трябват, осигуровки. Когато има ледено катерене, се използват ето тези цеви, които се навиват вътре в леда и се осигуряваш към тях. Само да кажем, че всичкото това така, нещо, освен че то струва доста пари, това е спалният чувал, който е за температура минус 30 градуса, спокойно се спи на него, изключително хубав чувал. Как ведро говориш за минус 30 градуса, просто ти се радвам.
Еми да, то температурата не е проблем. Важно е вятъра. Това е гъщеризон, който зависи от върха и дали ще има вятър. Може да ползвам и гъщеризон. Иначе това, което ме виждате в момента облечен, с тези дрехи съм бил и на Антарктида, бил съм и на връх Манасу. Те също са подходящи. Да. Добре, Наско, ти си веган, аз не видях... Има котки. Не видях никаква храна тук. Въобще, как се храниш ти? Това е, пак ще кажа, изумително е това, което прави Наско. Един веган, който успява да покори първо за много кратко време, изключително трудни върхове. Предстои продължение на този му подвиг сега и аз се надявам много хора да се включат да му помогнат, защото това нещо, с което вярвам ще прослави и България, никак не е евтино и Наско едва ли ще може сам да се справи с него. Но кажи ми, какво ще ядеш? Какво ядеш сега като веган и когато тръгнеш към върха, какво ядеш? Ами по принцип, каквото се съхрана в момента и на базов лагер е почти еднаква стандартна храната. Аз се храна с много ориз, много картофи, много тестени изделия, спагети, боб, нахут, леща, обилно плодове, зеленчуци, ядки. На базовите лагери, по принцип, храната си е стандартна, а след базов лагер нагоре има инстантни храни, спагети. Примерно аз взимам спагети с зеленчуци, които ги заливаш с врява вода и след 5-10 минути те са готови за консумация. Има вече и барчета, така се наричат барчета, енергийни барчета. Аз ползвам веган барчета, които са пресовани ядки и сушени плодове. Също си носа естествено и ядки допълнително си носа. Това е общо взето храната. По принцип на повечето експедиции организаторите винаги гарантират, че ще има обилна веган храна, но до сега не се е случило и вече съм свикнал. Аз също се подсигурявам с моя храна. Наско, ти като веган имаш и специални изисквания към екипировката си, която част от нея е от животински материали, от което на теб не ти е много комфортно. Как се справяш с този проблем? Ами вече съм написал на повечето големи фирми, производители на височинни дрехи, за експедиции. Повече от половината вече ми отговореха, че на този етап нямат желание да произвеждат дрехи без животински произход, защото няма да има търсене. Те си гледат икономическия интерес. Но аз силно вярвам, че ще намеря, ако не намеря фирма, която да ги произведе за мене, съм решил, защото в момента вече нямам време, аз лично да се заема с този въпрос и да произведа такива дрехи от материали, които са без животински происход. Ма те няма да топлят, бе, Наско. А, ще топлят? То е важно, всичко е в главата. Важно в главата да ти е топло. И ти си прав. Така е, добре е в главата ти. Сега какво е? Кога ще тръгнеш? Какви са плановете ти? Кой е следващия връх, който ще штурмуваш и съм сигурна ще покориш? Значи, както знаете, останаха още 12 8-хилядника, като 5 от тях се намират в планината Каракорум, а останалите 7 са в Хималаите. В планината Каракорум изкачванията са юни и юли месец, а в Хималаите са март, април, май и има още 2 върха евентуално, които могат да се качват. Септември и октомври. Така че на този етап има толкова много върхове, 12 върха. Избора е голям. Още не съм се спрял конкретно с кой връх ще започна. За моя изключително голяма радост, спонсора, който последните 3 експедиции ми е помагал, отново застана зад мене и благодарение на него ще направя първите 2 експедиции, но моята цел е, за да мога да натоваря тялото на максимална степен, да изкача колкото се може повече 8-хилядника за много кратко време, или аз съм готов цялото още от пролетта до есента да ходя на експедиции, ако успея да събера още средства. И това е, нали, моя призив. Ако на хората им харесва с това, което се занимава, ами имат възможност да помогна, защото експедициите са изключително скъпи.
И аз искам действително да разбера този начин на хранене на живот, къде са границите. Аз търся в момента границите на вегана. Наско, колко горе-долу струва една такава експедиция и ти докъде си стигнал с набирането на средства? Значи една такава експедиция, както вече ви казах, зависи дали в Хималаите, дали е в Каракорум. Има изключително много експедиции. Както в магазините има хляб от 50 стотинки, има и от 10 лева. Една експедиция е между 10 на 8 хилядник, е между 10 и 20 хиляди долара. Говоря за те, които са по-ефтините. Естествено, че Еверест няма как да го качиш за 10 или 20 хиляди долара. Аз го качих тогава по най-ефтения начин за 25 хиляди долара. Също така трябва да се закупи пермит. Това е разрешително, което е такса към правителствата на определените държави. Като един пермит за най-ниския връх е от порядъка на 1500-1800 долара и стига до 10 000 долара пермита. А също така трябва да се включиш към експедиция, защото няма човек на тая планета, който да отиде сам на експедиция и да се качи на 8 хилядник, да се носи храна за 2 месеца. Да. Няма как да се случи това нещо. И това е между 10 и 20 хиляди долара, както вече ви казах. За две експедиции вече съм подсигурил, но чакам да видя през следващите 2-3 седмици до 4 седмици да видя какви средства ще успея още да набава, за да мога да разпределя на кои върхове да тръгна да се качвам през 2016 година, като естествено те като почнат експедициите също могат да се набират средства за лятото. Наско, аз стискам палци. Вярвам силно, че ще събера средства. И аз вярвам. Изключително силно, че ще събера средства. И аз вярвам наистина. И както винаги ще успея да замина. Тъй като в момента тече и банковата ти сметка, докато си говорим, вярвам, че хора, които харесват това, което правиш, които знаят, че това е нещо, което не е правено и то по някакъв начин се свързва и с името на България, вярвам, че ще се включат и ще помогнат със средства. Поздравявам спонсора, който стои за теб и ти помага, но знам, че трябва ти още. И затова още веднъж ви казвам, виждате банковата сметка на Наско, нека да му помогнем заедно да покори останалите 8 хилядници и да направи истински подвиг с това постижение. Благодаря ти, Наско. Стискам палци и успех желая от сърце.